Така, героят на следващото видео е категорично убеден, че в основата на карикатурата стои чувството за хумор. Проявяват ли такова известните личности у нас, чието лица попадат в неговите шаржове и има ли сърдити? Ще ни разкаже сега Валерия Кръстева. Той не се среща с героите си, но прави от тях популярни карикатури в интернет. Сред тези, които е рисувал, са Христо Стоичков, Слави Трифонов, Веселин Маринов, Кобрат Полев и Евгений Минчев. За да усъвършенства техниката си, Стойко Севрилов започва да се учи върху себе си. Първият шарж, който направих, беше на самия себе си. Имам си нормалните черти за шарж, голям нос, леко глупав поглед и така нататък. И след това почнах да правя шаржове на близки. Страшно много ми хареса този стил. И първият вече така по-публичен, така да го наречеме шарж, беше на Жерар Депардио. Решава да се яви в конкурс за карикатури в Полша. Произведението му толкова се харесва, че печели втора награда от общо 2000 шаржове в секция Шега. На друг конкурс в Германия пък получава наградата на публиката. Темата в Берлин беше граница. Идеално ми се върза, защото точно тогава Жерар Депардио стана руски гражданин, нали, както съм го показал. Родината му е в формата на катинар, във формата и на сърце, която толкова обича, обаче все пак е в окови. Ето, нарисувал съм му и руската ушанка. Абсолютно всичко това е, се крие заради неговото щастие, нали, парите. Ключът, който го освобождава от това тегло, в случая е руския ключ. Имаме ключът на Белгия, под ключа на Белгия също и ключа на България, защото и ние му предлагахме гражданство. Не знам защо не се съгласи. Преди да започне да рисува, Стойко проучва внимателно героите си. Маниери, характерни черти на лицето, любими занимания. По подобие на най-голямата интернет енциклопедия, решава да създаде колекция от шаржове в социалната мрежа, която кръщава Шаржопедия. Феновете му са вече над 31 000. Първите шаржове започнах с нашите президенти. Или така, така аз съм ги нарекал в моята страница, вождовете от близо 50-60 години насам. За абсолютно всеки пак съм внесъл хумористична нотка. След президентите Стойко обмисля дали да продължи с политици, но се отказва, защото не са му на сърце. Решава да продължи с нашите известни личности. Специално в шаржовете може би търси малко по-импулсивни, емоционални личности, хора, които се помнят не с характерници лицеви части, ами с тяхната емоция. Затова Вучков е един от най-експанзивните водещи и затова ми хареса страшно много да нарисувам него. Един от любимите ми шаржове е на Веселин Маринов. Уважавам творчеството му, уважавам като човек, уважавам сърцето, което влага. Нарисувал съм го в неговата, нали, стандартна поза. Всички сме я виждали, всички я знаеме. Публикацията, която събра много харесване, това е Тити Папазов. Тити, не искам да те засегна. Надявам се да го приемеш с усмивка. В момента рисувам Тодор Славков. Виждам, че е харесал някои неща от фейсбук страницата ми, ги е поснала неговата. Карикатуристът е завършил художествена гимназия, но до сега не е рисувал. Занимавал се с графичен дизайн, широкоформатен печат и електронна търговия. За сега шаржовете са му хоби, но се надява да носят на феновете му толкова усмивки и радост, колкото и на самия него. В чужбина страшно много се харесват тези неща, никой не се обижда. Приемат се доста така на шега, затова и това е моята идея. Аз не искам да обидя някого, не искам да съм остър към някого, просто искам нещата, когато се погледнат, човек да се зарадва. Чаржовете на вас най-много ви допадна? Тити Папазов. А от мен е Вучков, мен е Веско Маринов. Веско, да. Маринов е гениално. То просто се лее. Цялото творчество, нали? Не, добре. Да, и много добре ги рисува, което е важно. Ма страхотно ги ръката му е, красиво, да, ръката му е много така чувствителна към детайлите, които ги правят вече в характеристика. Браво, много добре. На световно ниво сте. Да, не самото чувство за хумор, което трябва да бъде усетено и разбрано, наистина е много добре втъкано.